А тук навсякъде пише чуй ме, Да. Еди, какво си? Чуй ме. Може да прочета нещо? Ема, разбира Ето, се. Случайно. 12:40. Чуй ме. Откакто свят светува, хората се опитват да се харесат на други хора. Пример. И после ти продължаваш с тезата си. Чуй ме. Кой кога да чуе? Защото аз честно ти казвам, ти успява в мен да го направиш това, докато чета ден чувство, че аз си говоря на себе си. Да, което е. Това ли е твоята цел? Или ти искаш хората да чуят теб? Ами не е то заради това. Кулицата е сърцето. Да, за да може хората да разговарят със сърцата си. И то е вътрешен инстинкт и импулс, който имат. Просто да го последват и да го чуват. Mm-hmm. Да. Тоест не да чуят Силвия. Не да чуят Силвия, а да чуят сърцето си и себе си. Да. Ти споделяш много лични неща в тази книга. Да. Да, как се чувстваше, докато ги пишеш? А от началото ми беше много неудобно. То не е, че до сега се изписвам някакъв огромен комфорт от цялото то, нещо. Ти си се го казва в книгата. То никога не се излекува с напълно. Да. Ти си го казва. Това е от Силвия, не от мен. Ще говорим за това. Да. Но от началото беше много по-неудобно, отколкото е сега. Сега е неудобно, но приятно неудобно. Приятно неудобно. Да. Защо? Защо? Аз имам теория, но защо? Ема защото се оголваш и ти си гол. А защо стигаш до приятно неудобната голота? Ами защото това вече си ти, това те прави част от теб. Помагаш на хората по този начин, хората се откриват в текстовете ти по този начин. И е хубаво. И е хубаво. Mm-hmm. Най-вече е хубаво. Mm-hmm. Преди всичко е хубаво. Но... Но, значи ли, че като се оголиш и си слаб, всъщност в този момент ставаш силен, защото няма вече какво да губиш. Да. И ти го разбираш само единствено, когато се оголиш. Да. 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 Добре го казах. Перфектно го каза. О, вау. Минало се. Имаш един цитат, все още има един цитат на Рупи Калур, която аз харесвах. Да. Ей, душичка. да бъдеш нежен е да бъдеш силен. Е, много ми харесва тия думи. Да. Да, и ми е кореспондират. Това е голям проблем на мъжете, между другото. Защото те често бъркат уязвимостта. Това да се покажеш уязвим. Mm-hmm. И това да си слаб. Mm-hmm. Да си силен. Mm-hmm. И аз много се радвам. Мисля, че много мъже вече почват да... Много. Нали? Да, даже напоследък много ми харесва, не знам какво се случи, но получавам много текстове и стихотворения, които те по принцип се свързват с мен, за да напиша нещо, което да подарят на жените си или там някой ме разбил сърцето. Това сервис ли е някакви или за фенове? Да, и сега пък пишат повече стихотворения, някакви мъжете текстове. Мъжете пишат стихотворения. Да. Те свързват, за да напишеш ти нещо за тях, за техните данни. Да. Но ти пишат и показват и те какво са написали, така да. Искат фидбек. Да. О, вау, мъже. Мъже, и става, това е тренд някакъв. Ами, сега просто пише по-честичко, отколкото преди се е случвало. Да. Това е красиво и аз съм опитвал да пиша. Mm. Може би ако съм писал нещо, то е било, защото съм бил вдъхновен от жена. Mm. Или съм бил обратното, вдъхновен по смисъла на ранен. Mm-hmm. You know, така правят артистите. Да. Тук се смея, защото човека, който ми помага да запишем нещо, това аудио е Роби Николов, който може да очаквате също да се появи в този подкаст. Само ще издам за хората, които са стигнали до тук да слушат. И той, като пускам подкаста, е пуснал вече своето ново EP и може да го чуете. Няма да говоря повече за него. Свърна, Силвия. Ти каза Рупи Калур. Рупи Калур, правилно ли признавам? Да. Някой свързал ли те с новата ти книга да. С нея? Не. Като автор? А? Не. А това отива малко към поезия, проза, поправи. Поезия, да. Ти слагаш ли да. Се някакви жанрови ограничения? Не ми харесва. Нали, защото тук има поезия, но има и, как да кажа, просто кратки текстове. Да. И но всъщност аз гледам, чуеме, чувстваме, обаче те се различават доста книгите. Да, много са коренно различни. Да. Да. Но иска да са свързани и двете. Кое ги свързва? Свързвам ги аз по принцип. Освен да, на по дефолт. Но исках да я чуеме и чувстваме и просто да е сетива. Сетива. Mm-hmm.
сега да питам, планираш ли да има следващото си това? Ще ги миним ли всичките? Или? Ще ям. Ще ядеш. Следващото ще сте. Изяшме. Да, изяшме. Изяшме. Може да я напишеш на някакво шоколадово десертче да е книгата. Готварска, или да. Това е идеална такова човек. Това е идеална колаборация с бранд, който прави торти или нещо. И Силвия Амика, изяшме. Да, и аз ще описам по някакъв такъв супер вдъхновяващ начин всичките рецепти, които например, са в книгата. Okay. Нали, докато шоколада да, се разтапяше. Да, да, да. Аз проронвах сълза за него. Да. Но той, уви, го нямаше. Лолето увяхна. Но? Примерно.